Продължавам с Стефан Димитров, един от създателите на сайта Air Sofia BG. На колко години стана сайта? Ние го показвахме продължение на години, когато се твърдеше, че в София всичко е цветя и ерозия. Вашите измервателни уреди показваха друго. Проект AirBG.info и картите му AirSofia.info, AirPod.info и така нататък се появи в годините на стабилността на Борисов през 2017 година. Появи се като асиметричен удар по целенасочената държавна политика за скриване на данни, за скриване на проблеми. За нещо, което беше много ясно да се види още тогава пред матрицата, България, целта на България беше да внася максимално количество, най-вече руски петрол, който да бъде разпространяван пред, през всякакви автомобили. Имаш ли 1000 лева? Взима автомобил, харчи максимално много бензин и захранвай машината на корупцията и машината на руското влияние тук. Това е една от касичките, които се надявам скоро да бъде затворена, така както беше затворена касичката и паричния поток от Атом експорт, строй и а, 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 другите а, източници от атомната енергетика, така и, а, разбира се, от парите, паричните потоци от Газпром. Това целеше проекта, а, преди всичко човешкото здраве. Липсата на информация за човешкото здраве, 52 души, които по-рано си тръгват всеки ден от България, по данни на Световната здравна организация, пълната липса на информация и една целенасочена държавна политика. Точно толкова целенасочена... Не си тръгват, а умират. Умират, има, да. да. Умират. Умират преждевременно. Точно толкова целенасочена държавна политика, както и политиката на опростачване през последните 30 години, големия слон в стаята по отношение на ПИ за резултатите и образованието, всъщност това е една целенасочена държавна политика от едно лидерство без големи, с скромни интелектуални възможности, това е лидерство, което управлява за сцените и изкарва на сцената печално познати най-известните лидери, вие ще кажете трима от тях. И за това ние днес сме на този хаос. Секунда, само за да завършим с картата, тъй като разбрах, че изтича. Срока нагодно за тези датчици, които вашите ще... да. са тези хили... това е безплатна, да. трябва да кажем, това, това система се... за измерване. Точно така. Едни в... 1500 доброволци са заплатили цената на частите, сгубили са ги, програмирали са ги сами, събирали сме се през годините в страната на така наречените лабове и тази, този проект работи в родо. Но, както всяка на електроника има определен живот, така и тези части една значителна част от тях вече са за подмяна. И това лято поръчахме едни части, които са много, много, много кът, трудно се намират. Чакахме, внесохме ги, започнахме да ги програмираме. Това са хиляди часове, часове труд. И сега тези части, изглобени вече станции, нещо, което не можахме да накараме никого от търговската мрежа да ги прилага, е така човек дотида да си ги купи. По-налични. Покажете го, както и. Както... Има един QR код да. за всеки от тези, които Ето са вече в, в проекта. Е. И тези, които искат да се присинат до синовата една станция, да я включат в домашния Wi-Fi, в uh, контакта, да, да им харчи по един лев uh, ток, но да показват на всички в квартала качеството на въздуха наоколо и по този начин да бъдат полезни. Прямо този QR код, който показваме. Нека, да сканират, нека да. да сканират, първо ще уважиме тези, които са доказали, че години наред могат да усиноват такава станция, да обгрижват, след това ще има бройки за останалите. Имаме близо хиляда станции, които много бързо, знаем, че много бързо ще, бъдат, ще намерят своите места. Като бъде сканиран този QR код, какво става Попада след Попада се в една Google форма, внимателно, аккуратни данни, много молиме, две-три uh, минутки. И, и. и, оттам нататък uh, се uh, зареждаме в uh, реда. Разбира се, очакваме хората да участват с uh, дарение в Mm -hmm. В размера на, на, на тези части, като ние работиме с на, открити. С, с, открити ценообразуване. Не, не ценообразуване, <сък> с фалени карти, защото ние не плащаме заплати, нямаме офис, няма никакви административни Разбрах. разходи. Всичкото от тези дарения отива за повече станции. Добре, този QR код може да бъде, разбира се, сканиран и е, зрителите да го върнат и на, на записа в дигиталните канали. Стигнахме до това, че Пиза показва замрасяването на обществения въздух, на, на медиите, на образованието, на, на политиката. За голямо съжаление, както казах преди това, ние нарочно, нарочно България, нарочно лидерството на България последните 30 години, нарочно свали, планирано свали нивото на на, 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 на интелектуална подготовка, на образование. И най големият проблем от общото да почнем към частното, според мен, е липсата на национална цел на България последните 20 години. Ние, след като имахме за национална цел да влезнем в европейската общност, да се присъединим към една общност на, на култура, на, на ценности и така нататък, ние оттам нататъка се лутаме без никаква цел. А тези цели са много лесни. Можем, няма лидери, обаче, които да зададат въпроса, хора, ние. България ще избере пътя на знанието или пътя на упростачването. Това е много лесен избор. Разбира се, че ще кажеме на знанието. Добре, нека да почнем да работиме тогава за знанието. България какво ще избере? Монокултурите от земеделието, за които говореше министъра? Или ние ще правим добавена стойност? България ще бъде страна на знанието, на проучванията, на насърчаването, на, на, на развитието на нови продук, на продукти, на, на научните открития, иновации и така нататък, които се това да пренесе и в едно общество на добавената стойност и на културата. Или ние, за съжаление, отговаря ясен, нито имаме национална цел, нито избрахме знанието като, като наша цел нито избрахме добавената стойност, нито пък сме сложили човекът в средата на нашето общество, което пък и е една ултимативна ценност на развитите съвремени и западни а, общества. Така че лутаме се в последните 20 години и в това лутане нито подредихме добре живота си, където живеем, нито успяхме да подготвим по-добър по по живот за нашите деца, така че да ги задържиме тук в България. Нито успяваме да осигуриме достойни старини за нашите родители, а пък и да не забравяме, че всеки ден ни раждаме все по-малко деца и добавяме все повече хора към социалната и пенсионната част от а, бюджета. Големия въпрос, приемо за визионерство към правителството, конкретно към Асен Василев, е как ще дигнеме тази база, нали, не искаме да дигаме данъците, как ще дигнеме тази база? Ме ако няма добавена базата стойност, на се... базата на която се слагат данъците. Да, от едната са, да. страна, ако останаме с същите хора, ние трябва да търсим много повече добавена стойност. Ако искаме да увеличиме бройката на хора, ние не можем да ги родиме тия деца веднага и да ги вкараме в знания, производство и така нататък. Добре, мой приятел от Израел, който живее тук над 20 години, казва, Стефан, гледам България, пътувам сред нея. Тя е най-слабо населената държава в Европа. Имате чудесен климат. Който не е толкова жесток, колкото при нас или в Северна Африка. Вие следващите 20 години по сигурност ще имате храна и ще имате вода. Име предвид, че милиони хора вече нямат вода, вече нямат храна и те ще се насочат на тук. Ако вие не провеждате политика и не решите от кои нации и какви типове хора ще се интегрират най-добре от тях с, с вашия народ... Те другите тогава ще дойдат. Вие няма да можете да ги спрете с 30 хилядната си армия, нито с вашата полиция, полиция или вашата гранични власти. Те ще побият тук своите а, знамена и ще почнат да живеят. И така големия един от въпросите на деня е как ще увеличиме ние базата възможности е за България хората от Израел, които са уплашени, да дойдат, които са уплашени, да дойдат тук. Ние можем ли да имаме иммиграционни пътеки, които са свързани освен това с лекари, медицински сестри, от нации, с които ние доказано им можем да живеем добре, или пък нашите, Арменци, служби, грузинци, младовци. Например, на хора, в които е инвестирано години например, украинци, България наред. Абсолютно изпуснахме изпуснахме. Изпуснах. Абсолютно изпуснахме шанса. Говорили сме в това студио за това. Можем ли ние да вкараме умни, светли хора, които да дойдат и да живееме заедно с тях, за да може всички да спечелим от това, от една страна и от друга страна да заселиме нашата страна? Нямаме такава политика, а за това нещо трябва да се действа много бързо, защото времето се движи много бързо. Това ли беше въпросът към Асен Василев? Не Това е един от въпросите към него, и въпроса към правителството, и всеки един, който сме избрали, да работи на наш мандат, плащаме им заплатите, очакваме някои умни решения. Но, за да се вържат двата края в бюджета, който е изключително опор опортунистичен, вижте какво се случва в а, Европа, основния ни търговски партньор. Вижте на къде върват а, а, пазарите на каквото погледнете. И ми кажете, ние ще можем ли толкова опортунистично, нали, надявайки се на някакво чудо, да, да вършим двата края? Не, ние веднага трябва да мислиме за мерки, които да могат да вдигнат тази база. Да помислим как ние ще имаме, можем да евентуално да останем на същите данъци, да спреме с това непряко данъчно облагане, което, който разбира го взима и го хваща и как ще можем да осигурим повече пари за развитие, за добавена стойност и разбира се за нашите родители, към които ние рано или късно и ние Кобаче ще се присъединим. Не да ни мине през образованието, защото завършваме там, там започва. От от защото образованието Знанието го съм, правим търгим. сега, а след Абсолютно. 10 години ще е резултата. Абсолютно. Данъка може да бъде ами, свалено. утре. Тогава ще внасяме умни хора. Борисов се хвалеше на времето на Меркел, тя му обяснява колко е силен немски износ. Той казва, България пък изнася лекари към Германия. И той мислеше, че това е нещо, което е нещо чудесно. Напротив, това е възможно най-лоща държавна политика. Сега ще се наложи, да, дай Боже, да успееме да го направиме, да си търсим лекари и медицински сестри, защото отидете в болниците, тези дни се грижа за близък в болница в Пловдив. но няма хора, никой не иска да отиде. А една медицинска сестра, една, дори една санитарка, да не говорим един лекар, това са години на наред работа. Дайте да привлечеме хора от нации, в които някое семейство или някоя държава вече е направила. Нека да затвориме и малко това, когато изпращаме нашите деца на, в а, държавно образование а, по, по някаква а, професия, на която аз и вие и зрителите плащат сметката. Нека да им кажем, айде 10 години ще работиш тук, ако не плати си това образование. Въобще нещата са простички и винаги можем... Почти винаги можем да ги приравним като а, отношенията в а, едно семейство. И, и, и никой, нито едно семейство, което гледа отговорно, а, и в своята цялост, и, и, и а, никога не би правило такива опортунистични неща. България има нужда от знание, от добавена стоеност, и също веднага след това трябва да видим как и по-добре може да си подредиме живота. Например, в София.